човека отляво на екраните ни тежи около 68 кг, толкова колкото и аз тежах горе-долу на тази снимка. А човека от дясно на екраните ни тежи 158 кг, или колкото 2,5 от мен на тази снимка. И сега идва въпроса, каква е приликата между тези двамата? Еми, приликата е, че това е един и същи човек. А човека се казва Крег Голаяс и на снимката от дясно най-вероятно е предозирал с марсианци. Разбира се, на тази снимка не можем да добием точна представа за неговите размери, но повярвайте ми, едричък е. И тук си задаваме въпроса, как този човек от една клечка се превръща в горил. Не знам, но като погледна една горила и като погледна после и него, мисля, че разликата между двата индивида е, че горилата не се бръсне и също така главата й не изглежда като грахово зърно, сравнена с тялото й. Разбира се, този човек е на химия. Нека обаче го видим как изглеждаше, когато беше напълно натурален. И напълно натурален, той казва, че е тежал 113 кг. Говорим натурален и тук може да го видим. Аз лично смятам, че натурален е изглеждал доста по-добре, отколкото на химия. Но също може и да добием представа какви резултати може да очаква някой с невероятна генетика, ако започне да използва химия и тялото му я приеме добре. В неговия случай той е качил около 45 допълнителни килограма мускул от химията. Въпросът сега е по колко и какво яде. За жалост не намерих видео, в което той да показва какво точно яде. Единственото, което той обясни, е, че не яде толкова, колкото хората си мислят. В повечето дни той се храни с 4 хранения дневно и един протеинов шейк. А когато опитва да качи мускулна маса, храненията му достигат максимум 5-6. Също каже, че е далеч от това да консумира 10 000 калории и също се опитва да яде горе-долу здравословно, като консумира около 2 пъти седмично боклуци. А какво означава това нещо горе-долу здравословно? Еми, каза, че яде месо и зеленчуци, разбира се, източник на въглехидрат. И ако го последвате в Инстаграм, ще видите, че постоянно пие яйчни бълтъци. Беше казал също, че консумира около 100 грама въглехидрат на хранене и 50 грама протеин. За мазнините нищо не каза, ама може да смятате. 4 хранения по 100 грама въглехидрат и по 50 грама протеин. С един протеинов шейк най-вероятно още 50 грама протеин. Тук там е по някой буклук, така че предполагам консумира между 4 и 5000 калории. Като разбира се, той не прави кардио. Тук идва и следния въпрос. До каква възраст ще доживее този човек? Той не просто е страшно тезък, а и използва огромни дози химия. Особено когато се опитва да покачи килограми. Определено на тази земя няма столетник, който да тежи над 100 кг, пък камо ли над 150. Определено с това, което прави, той поставя организма си на изпитание. А ако искате да ме подкрепите, можете да станете член на канала. Това ще ви струва 12,50, като аз ще получа 8,75. А това, което ще получите в замяна, са някакви стикерчета и емоджита в YouTube. Също така най-вероятно ще правя анкети за членовете, ще споделям своите хранения и тук-там може да пусна и някое видеоце за химия. Макар че разбира се, не разбирам нищо от това. И ако клипчето ви е харесало, последвайте ме в Instagram и се абонирайте. Благодаря ви, че гледате.